В Онарена представя видеоревю на Sony Ericsson Spyro, който е музикален телефон от нисък клас. Като цяло телефончето изглежда приятно, компактно е в ръката. Ето го. Като качество на изработката, като цяло сме доволни, с изключение на това, че пластмасата не се усеща особено качествено, но пък какво може човек да желае от такъв тип телефон. Дисплеят на предната страна е 2,2 инчов с QVGA резолюция, която така гарантира едно доста прилично качество на картината. За съжаление, ъглите на видимост пък са доста посредствени. Бутоните под дисплея са добре направени и към тях имаме едно единствено оплакване. Това е, че са много мънички, така че често може да ви се случи да натиснете някой съседен клавиш, без да сте го желали. Отваряме телефона и ето я цифровата клавиатура. Тук бутоните са с добра големина и отново се натискат много сполучливо, типично за Sony Ericsson, така че сме напълно доволни от цифровата клавиатура, която ще е удобна за набиране на телефони и писане на SMS-и. От лявата страна имаме стандартен Micro USB порт, от дясно имаме бутоните за силата на звука, а от горната страна имаме стандартен 3,5 мм жак. Отзад имаме единствено 2 мегапикселовата камера без светкавица или автофокус. Ето го интерфейсът на Sony Ericsson Spyro. Виждате, че няма нищо ново или нищо особено тук. Нищо кой знае какво. Това е началният екран, където можете да достигнете до различни шорткъти, удобни функционалности, които го правят доста практичен. Ето го главното меню. Приятни икони, които могат да бъдат персонализирани, избирайки различна тема. Ето това става от това меню. Телефонният указател, ето така изглеждат контактите в телефона. Ето как изглежда редактирането или създаването на контакт. Имате полета за име, за телефон, за още телефони. Най-различна информация всъщност можете да поставите за вашите контакти, като имейл, снимки, рингтонове различни, компания, адрес, рождени дни и така стандартните детайли. Ето го Organizer менюто, където са повечето от вашите приложения. Имате различни инструменти като задачи, бележки, таймер и така нататък. Ето го календарът, доста абсолютно ясно приложение. А в подменюто приложения имате достъп до Facebook и Twitter, които са доста добри приложения с доста опции, и Track ID, което е функция, която разпознава някаква песен, която върви някъде около вас. Ето го медийното меню, от тук можете да достигате всичката си мултимедия. Ето как можете да филтрирате вашата музика, да кажем по изпълнители. Нека да пуснем някоя песен. Звукът през слушалките от комплекта на Sony Ericsson Spyro е доста задоволителен. Високоговорителят също. Хубавото тук е, че можете да прилагате различни настройки за еквалайзера. Лошото е, че плеерът не показва обложки на албуми. Нека сега погледнем набързо и интерфейсът на 2 мегапикселовата камера. Той има доста така стандартни и добри всъщност настройки, като баланс на бялото. Естествено можете да се нагласите качеството на снимките, имате си таймери, ефекти и така нататък. Лошото е, че качеството на снимките е доста посредствено, както от към детайл, така и от към цветово възпроизвеждане. Същото важи и за видеото, дори в още по-голяма степен, тъй като видео се записва в изключително ниска разделителна способност и с много малки на брой кадри в секунда. Като цяло считаме, че Sony Ericsson Spyro е едно прилично
бюджетно решение. Не бихме казали, че е страхотен, нито пък бихме го идентифицирали с образа на перфектният бюджетен слайдер, но въпреки това той е доста приличен, с изключение на качеството на неговата 2 мегапикселова камера, която е доста слабичка. За повече информация относно Spyro и много други телефони, можете да ни посетите по всяко време на phonearena.bg.